Уважаеми дами и господа, сега ще практикуваме техниката на забавения говор, вербален тайчи. Това е една книжка за психоаналитичните течения в психологията. Тотално ненаучни, но пък грабващи ума, интересни. Либидо. Просто я разтварям, впада на либидо. Енергията, която дедо ни Фройд определя като субстрат на всички преобразувания на сексуалния нагон по отношение на обекта му, изместване на инвестициите, банковите инвестиции, не, либидните, на целта, например сублимация, на източника на сексуалната възбуда, разнообразие на ерогенни зони. При Юнг понятието либидо се разширява до психична енергия изобщо, налична във всичко, което е тенденция към апетит. Терминът либидо на латински означава охота, желание. Фройд твърди, че е заел този термин от амол. В действителност можем да го открием многократно в писмата и ръкописите до Флис. И за първи път в ръкопис 94 година, 1894. Трудно е да се даде една удовлетворяваща дефиниция на либидото. Не само поради това, че теорията на либидото се е развила от различните етапи на теорията на нагоните, но защото самото понятие все още не е получило еднозначна дефиниция. Все пак Фройд се придържа към две същности и либидни характеристики. От гледна точка на качеството му, либидото не може да се редуцира, както би желал Юнг, до една неспецифична психична енергия. Тя може да се десексуализира по-специално в нарцистичните инвестиции, то това винаги е вторично и става чрез отказ от специфично сексуалната цел. От друга страна, либидото никога не покрива целият спектър на нагоните. В първата концепция то бива противопоставено на себесъхранителния нагон. В последната концепция на Фройд им се приписва либиден произход на себесъхранителните нагони. Противопоставянето се измества, за да се превърне в такова между либидото и нагона към смъртта. Либидо и мортидо. Юнговият механизъм никога не бива прият. От кого за Бога не бива прият? Не пише в това книжленце. А придържането към сексуалния характер на либидото се запазва винаги. Либидото се утвърждава все повече като количествено понятие. Ние се спряхме на либидото като една количествено променлива сила, която позволява да се измерят процесите и трансформациите в областта на сексуалната възбуда. Психосексуални явления, бля-бля. Средната дефиниция на Фройд, много дълго. Докато сексуалният нагон се разполага на границата между телесното и психичното, либидото е неговият психичен аспект. То е динамичната проява на сексуалния нагон в психичния живот. Фройд въвежда понятието либидо в първите си текстове върху страховата невроза. Сега се нарича паническо разстройство. Именно като енергия, ясно разграничавана от соматичната сексуална възбуда. Така. Азовото либидо, значи обобщаване на либидната икономика, която включва цялата игра на инвестициите и контраинвестициите, приглушавайки по този начин субективния смисъл на понятието либидо. Самият Фройд твърди, че тук теорията става откровено спекулативна и никаква работа не вършеща. Окей? Добре.